И здравейте хора, аз съм Тима Сбъра и днес снимам в BG MC, един много популярен сървър. Виждате колко човека са. Значи, оф, извинявайте за лага, просто компютъра ми е слаб. Утре най-вероятно ще кача, не съм сигурен, клип, в който казвам, че може би няма да снимам много дълго време, тъй като ми се разваля и най-вероятно ще трябва да го преинсталирам, но нямам диск. Затова да започваме с ревюто. Warp, ADD, FR, това е за да адните FR, защото е RS сървъра. Ето, значи ADD Friends, информация. Тук, ето, за да го добавите, трябва да напишете това, а за да го делитните това. О, чакай. Йоте. На Warp Enchant, следващото. Следващото, какво да ви разказвам? Тук отваряте си го, енчантвате и сте готови. Да. Опа, Warp Event. Сега да ви покажем евента, най-вероятно се правят снейкове, разни други. Допреди малко джойнах в сървъра, просто не съм го разглеждал. Ето, да. Тук най-вероятно се правят снейкове, дропове и да. Хвърлят се, може би, книги с ранг. Да, това ми е Ender Chest, малко вотнах и вие вотнете. Взех, ето ги китовете, изпратете SMS. Омага, то тук нямам право да е. Warp. Съжалявам, че пиша Warp, ама инфо. Warp инфо. Значи, не, сега ще игра. Първо за Warp Residence. Тоест, ето. Е така се креейтва. Спълнете си го, вижте го. Това също го прочетете. Ей тук. За... Ето. Тук също за флагове. Ето фри мутики ще имате. Ето още рес ремув, за да ремувате хората. Ви може да ги прочетете, сигурен съм. Тук зада да френд го показах. Следващото е акшън информация. Значи, ето така. Тук за да започнете. Ето тук е обяснено, така че вие ще си го погледнете там. Вие ще прецените. Да, ето. Сега да ви... Да видим команди, ей тук. Можете да си закупувате команди. Тук ето, ползнете. Промо, инфо, ето. Прочетете го, ползнете го, ви не сте слаби. Тук можете да пращате SMS-и за... Ето, това са цените. Пращайте SMS-и, струва си то много. Тук също... Тук също е така пак номерата. Значи според мен най-добре е това. Вижте колко какви хубави команди има. Китът. Ето го. Следващото е Word. Вижте го. Info Word. Има супер много неща. Summoner. Ето го. Ето неговите айтами. TNT, има тези команди, има този кит, тук легове, този има тези команди, монстър, ето командите, има такива китове, VIP+, ето, не е много хубав, тук VIP++, ето командите. Да, искам да ви кажа, ако взимате ранг, взимете този от 12 лева. Той е най-хубав, пак ви го показвам, но е хубав. Или Warp, също така Warp може да вземете. Warp. Значи Warp Mini Game. Също така видеокартата ми е прецакана. Това ще ви разкажа в някой друг клип. Значи, можете да играете сплив, тук join сплив, чакате хората и тук излизате. Paintball, join PB1, тук quit, т.е. излез. Също така, TNT run има, опа. Лив. Как са ливвал TNT run-а? TNT run, лив.
Мислих, че съм фейл на клипа. Тук можете за мини-гейм глупости да джойнете. Просто не ми се обяснява толкова много, защото... Искам... Не знам, тук лара PvP. Защото не е толкова важно сега това, което казвам. Защото е истинско, когато ви джойните, тогава да видите... FlyGod се наказва с Jail 5 дена. Тези... Строго забранени тези две команди. Ето тук ги пише. Тук има free... Айтами. Не са много яки, но са айтами сега. И тук с мен е Петър Фой. Кажи здрасти. Трябваше в начало да го кажа, ама. Ей, тук не знам, май нещо като паркур. Я, какво е това фри, бе? Оу! Това е добре, тук има фри храна. Warp Shop. На него мама ще ми залаги, не съм сигурен. Да, ето, да, сега ми залагва. Тук е обърнат това, главния да го прави, ако иска, ето тук. Цените, пак ви казвам, ви кога джойните ще си избирате и ще си купувате, т.е. за мене, аз честно казано, сега не мога да ви покажа вас всичко, табелка по табелка и това, онова. Затова джойнете в сървъра, така. И затова джойнете, защото е много интересно и е по... Просто е по-интересно да го видите със собствените си очи, а не да гледате клип на някой. IP-то ще е в описанието, сървъра не е премиум. Ако това са чудите, и тук free item-и. Тък, тък, тък. Тък, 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 тък. А, и е, има торчове. Да, тук си оцеляваме. И последния ларп. Трейд. Изпратете SMS-и за лордове, за summoner. Summoner. Да, и тук всички знаем процедурата. Хоп. И тук с приятел почваме, хвърляме му да кажем едно хлебче. И след това, защото сме големи скрънзи и си пазим хлеб, хляба. О, измъкнах се, лада. Попускате май с 500 пари. И да, смятам това да бъде от мен. Ревела, да, направя го. IP-то в описанието. Също така, да, IP-то в описанието. Джойнете, ще ви хареса сървърчето. На мен лично много ми харесва. Е, всяко цъкал съм. Ресе и да, хора, това беше от мене. Аз бях Тиба Звъра. И до скоро! Уу! Вача пача пумба! Коста!